Пуснах въдиците за трета средна пръчка е тази, която съм я сложил отпред, за да я виждам, че макарата е дайва, тук е по-тих аванса и не я чувам като удари. Избрах дълбокото сауно. Пуснал съм го него на 22 метра. До 23. Винаги гледам да имам воблер в дирята. И понеже той е по-дълбок, по принцип хубаво е средната да е плитък и назад. Хапаме един нов кръста. Ужас. Така, Славенце, в предишния клип исках да си довърша мисълта. Да, понекога казвам нещата на целия язовир. Като ме питат хората, питат. Ето, сега съм втори ден, колко сумета съм фанал. Фанал съм 5 си. Със сигурност имам 3-4 ялови удари, един между 7 и 10 кила беше, изтърван до лодката. Това имам за 2 дена. Като аз не съм истеричен да трола през цялото време, трола сутринта, значи което е хубаво да знаете, че е хубаво от зазоряване да влезете до 11-12. Не, че после не фанах едно суме в един, ама като цяло сутрин кълве най-добре. Вчера след обяд нямах докосване, докато миналия път беше часовото хранене сутрин от зазоряване до 11 и вечер влизах след обяд от 4 до 7:30 бяха кълванета. После нямах кълванета, така беше и колегата. Гудже, обичам си те и много ме кефиш, като пускаш само майтапи, постовете са ти супер, самия ти си като човек супер. Ама, брат ми, кажи ми веднъж истински кила на вашата горнобанска бригада. Вие все имате сбъркани по 10 кила на 10 кила сомче. Но аз не ви се сърда и не ви вина за тия неща, просто сега и аз някой път без да искам се объркам, нали? Ама на 10 кила рибата да объркаш с 10 малко е. Виж, на 100 кила риба, примерно 95 е хубаво да може да кажеш 105. Сега да не ми се обидите, не казвам нищо, само с майтапи. Пешката беше фанал на Искъра. Чай да отрепам този овод. Нека ти да... Айде, това ме ухапа. Айде за рибите. Пешката 13,800. Аз гледам клип. Какво да кажам? Не ми изглежда толкова. Не го обвинявам момчето. И аз бъркам някой път. Ама после се коригирам. Свалим 3-4 кила и тя стане... Ай сега, ако е 8,300, мога да й кажеш десетка. Нали? Ама 8,30 не може да стане 16 или 15. Ех, майка ти ме полазиха. Всека група е със своите дефекти. Кефите ме, че си споделяте и така не губите време при риболов, защото вие често правите къси забежки поради работа и така нататък. И като си споделиш, не губиш време. Знаеш, слагаш тия воблери и това и почваш да ги ловиш. И това е колегиалното, защото нито аз ще фанем на Гуджо или на Пешката рибата, нито те моите. А други колеги, какво правят? Срещнат ме с лодката. Кога става на каква дълбочина, на какъв воблер? Такъв. Добре, ама той менте. А като е менте, ден и половина ти е заминало да разбереш, че е така. И за какво го правите? По-хубаво, изпуснах си цигарата, по-хубаво си притрай и каже нещо. Другото, което не може на сливъра да ми
На какво го фана? На сливър. Ма и аз го ловим на сливъра, ма като го свалим на 5 метра 6. И на сливър. И какво правим, като не съм ти казал? Ти влачи сливъри, аз ти го вадим от водата, показвам ти го. Изведнъж не е сливър, Strike Pro се окаже. Те газат на съвсем различни дълбочини. Това са цигани за мене лично. И не мога също да разбера защо не се споделят тайни. Първо, нищо в риболова не се повтаря. Нито един риболов на нито един риболовец не се повтаря. Сега как ви се правим на отворен, тия воблери и уния, днеска е така, утре зяпам като маугли. Случвало ми се в началото на годината на един и същ воблер, с една и съща скорост, с едни и същи конци, еднакво пуснато на Жоро Тока лови, аз Горзалевски не ги ловим. Капучино пия. Обаче па миналата година той гледа като аплю. Има моменти, в които просто не ти върви и не минаваш точното време, точния час. В този регион, тук, ми се случвало Васко едрото 3 дена преди мене и пацката на риба. Идваме капо. Какво става вас нея? Риба. Дигат се некалото. Влизаме ние с пацката 2. 9 и 11. На другия ден пак така. А клонкаме в един регион. На третия ден пак така. Края Васко си тръгна без риба. Те почнаха кълват още повече. Звъни му, свърши си работа в Соев и върна се. И към вас дай да пресечеме кръка. И е там зад завоя, дето са шаранджиите сега. Викаме, искам да се пуснеме тука. Чукаш един път и повече не тропаш. Само да пресечеме кръг. Чукна с клонка точно един път. Отдолу се стреля една риба, 16 кила. Пум на въдицата. Айде, извади я. И после почна да си ги лови. Значи тия моменти не е нужно някой да се прави на майстори, че е измислил риболова, просто трябва да ги приемате за нормални. Отиваме бивак на клонк, на двама им върви, на двама не им върви, на 6 човека ловат. Тия двамата ги разбирам. Гадно им е, почват да мислят, да губят увереност и още повече да не им върви. Но на другия бивак път се случва обратното. Затова в такива моменти няма дуене и няма да се правиш на велик. Аз искам да фанем голем на тролинг, закачал съм големи, нямам късмет. Нещо се случва, не ми късат, не ми такова, откачат. Но на тролинг 30, 40, това са супер престижни риби за тролинг. Сега на студения 10 дена, 5-6 големи сома, от 40 нагоре, само един на клонк, до 68. Няма удари, редки са, август месец е характерен с това. Няма риби, няма много кълванета, но има голям шанс да тресне това. Сега при следващата луна, пълнолуние, ще е хубаво за клонк. Краси винаги ги фаща на пълнолуние. Всяка година по един и същи месец не го изпуска. И като си подготвен с тръв, с тъкъми, с работи, като знаеш местата, защото трябва да знаеш къде лежат големите. Не може да се пускаш от детската градина, е тук отзад на клонк детска градина. Мога фанеш 10 риби и една читава да няма. Мацака с нощи почнава клонка, фана 3 за 0 време, дребни. Риби си, да, кълването, обаче ние не сме за това. Ето, сега ви споделям цялостен риболов. Разсъждения мои и така нататък. Не знам дали ще са ви интересни. Пак ще кажат някой, това се прави, това. Ами правим се. Аз каквото го говоря сега, звъни папа. Това съм го говорил и преди това мацак. Да, Румба! Фанах 3
едно към 5 кила съм го вързал на бивака, другите са дребни, на халкото ми бият. Само сапо. Ами едното го фанах още при бивака, даже мислех, че си на бивака и че не си тръгнал. Там го фанах 300 метра по-надолу, само че преди това... Да, ами казвам ти къде, след това на края на булеварда фанах едно и тук на завоя. На завоя на Марта също фанах. Айде, сега съм към цимбала, айде. Всичко съм снимал.